какво? Търсим щастието на почивка, в мола или под дърво и камък. Оказва се обаче, че то е точно под носа ни, в чинията пред нас. Всичко, което ядем, има потенциала да промени химичния баланс в мозъка ни, а в резултат и начина, по който се чувстваме. Определени храни могат да гарантират страстна нощ или да ни осигурят блестящо представяне на изпит. Последните проучвания сочат, че ако не излизаме от дискотеката всички си хапнат чоколадово блокче, никога няма да се стигне до уличен бой. Ако всички служители консумират повече риба или месо, никой няма да бъде уволнен. Ако всички брачни двойки консумират повече магдanoz, разводите ще останат в историята. Кои са храните, които ни правят тъжни и кои ни карат да скачаме от щастие, ще разберем от съветите на специалиста по поведение на храненето, доктор Елеонор Брянт, специален гост преди обед. Оказва се, че рецептата за щастие се крие некъде да е в кухнята. Доктор Елеонор Брянт, специалист по поведение на храненето, ще ни разкаже повече за тези неща. При нас е и Симон Василев от фондация Кредо Бонум, които са се захванали с благородната кауза да направят българите по-щастливи и организират дни на щастието. Това предвид, че оглавяваме какви ли не класации за нещастни хора. Така, очевидно има по какво да се работи. Но предлагам преди това да кажем добре дошла на доктор Брянт и да ни каже, наистина ли храната до такава степен може да определя начина, по който се чувстваме? Yes, it is. Да, определено е така. Because we can use food in two ways. Може да използваме храната по два начина. We can either use food to make us feel good, like chips, chocolate, pizza. Може да използваме, за да се накараме да се почувстваме по-добре, като например чипса, шоколада, пицата. Or we can select a diet that will improve our mood, so help our brains to feel Или да си избереме някаква диета, която ще ни помогне на настроенията и ще ни помогне да се почувстваме по-добре. You just have to be careful that when you use the chips and chocolate and pizza to make you Трябва feel да good, внимавате, когато използвате шоколада и чипса и пицата, да не прекалявате с тях. А може ли въобще, според вас, can you really eat знаете? chips and chocolate and pizza? Is it really good? Yes. Да. Окей. Защото много хора смятат, че това са неща, които категорично трябва да изключат от менюто си. Не е така. Те ви дават такова голямо удоволствие. Малко, мъничко. Доктор Брянт, извинете за въпроса. Ето този банан, например. Би трябвало на вас и на Деси да носи също pleasure. Maybe it should bring you and Desi pleasure. Сега за храна говорим. It's supposed to bring you pleasure. И пак връщаш нещата при хормоните, до които зациклихме в Петър. Добре, т.е. според това, което вие сте установили във вашите изследвания, е окей да си хапнем и този геврек, тази кифла и така нататък. Няма неща, които трябва да си забраним. As long as you've got balance, that's the key. Баланса, това е основното, това е ключа. If you eat too many refined foods, so things with white sugar, ако ядете твърде много рафинирани храни, такива с бяла захар, бяло брашно, they can make your mood go up and down quite a lot. Могат да ви доведат, това да доведе до много смяна на настроенията, нагоре-надолу да се движи. So where you can, you need to choose brown rice, brown pasta, brown bread. Трябва да избирате, когато може, нека да е черен хляб, да има такъв черен ориз ли, такова. It's all about the brown. Всичко става въпрос. It's all about the bread. Всичко е за черното. Има ли храни, които наистина ни вредят, смисъл, правят ни нещастни? Are there types of food that really harm us, that make us unhappy? Well, that depends on how much you eat. Пак зависи от това колко ядеш. Добре, доктор Брянт. Всичко в този живот е относително, да речем, като прекалиш с кое, наистина може да when you се overdo депресираш. something, what's the thing when you overdo something that can make you depressed? Well, if you eat a lot of refined foods, it will cause your blood Рафинираните sugar to go up храни, and down a lot, те which makes you карат feel bad. кръвната ви захар непрекъснато да се движи. Има голяма флуктуация на кръвната захар. Това ви кара да се чувствате зле всъщност. If you eat a lot of chips and chocolate, Много чипси, шоколад, започвате да напълнявате. Но пък настроението е добро, нали? But then again, you're in a good mood.
Well, you're not, because when you gain weight, you don't feel good. Ами не съвсем, защото като напълнеш не се чувстваш много добре. Попитам, практическо, ставам сутринта. Okay, do something practical. I get up in the morning. Отивам в кухнята. I go into the kitchen. И какво правя първо? And what do I do first? За да се усмихвам и се чувствам добре. So as to make myself smile and feel happy at this very moment. Okay, I would select food that has some carbohydrates, so brown bread. Ще избера храна, която има въглехидрати, малко черен хляб. Кафяв, да. Черен, защо? Черен каз. Или пък зърнени храни, увесените яки, това насам. Черен хляб нямаме. Малко протеини, калории. So eggs, bacon. Някакви яйца, шунка, бекон. In the morning. Yes. Яйца и бекон в сутринта, да, английска закуска, да. Добре, след това хапваме тези неща. След обедно какво правим? Okay, so we eat this, and what do we do in the afternoon? In the afternoon, have a snack, but малка закускица, но нека да има някакви протеини, някакви калории и малко пот също. Аз държа да кажете наистина, Симеоне, защо решите да се захванете с тази инициатива? И наистина ли вярвате, че могат българите да бъдат направени по-щастливи с... Аз виждам от хората, които посещават част от инициативите, които вече преминаха, че те излизат по-щастливи. Например, на няколко прожекции, които направихме на един документален филм за щастието, хората ни благодариха след това, че дойдоха повторно да гледат този филм и се почувстваха по-щастливи. Започват да осмислят много повече какво е важно в живота им, какво им носи удоволствие, какво е важно в дългосрочен план и по този начин наистина една положителна социална промяна внасят и в себе си, и навън. Защото една от основните теории за щастието е, че то е заразно. Ако аз съм щастлив, мога да го предам на вас, ти на него и така да се получи верижна реакция. Така че щастието е наистина нещо. Доктор Бриант е един от лекторите в рамките на Дните на щастието. Кои са другите неща, които според теб са най-интересни? Най-интересно, безспорно за всички, на 30 юни е един семинар, който ние сме нарекли "Перспективи за щастие", за който идват много любопитни хора от цял свят, автори на книги за щастие, хора, които са работили с Далай Лама по създаване на учебни програми, как да направят децата в училище по-щастливи. Това са много различни лектори, те са 7 или 8, които ще започнат от 10 сутринта в аулата на Софийския университет, ще продължат до 3:30 след обяд, говорейки за различни аспекти на щастието. Любопитно е, че ти каза, че сме определени често като много нещастни. Според световния доклад на ООН, ние наистина сме в дъното на класациите. Един от авторите на доклада, на този доклад, който ни определя като нещастни, ще бъде тук също на 30 юни. Така че ще можем лично да го попитаме защо сме толкова наистина... Добре, за финал кажи ми ти за себе си какво си взе, така че ти лично да се чувстваш по-добре и да си по-щастлив в твоя живот. Мисля, че дадох много. Добре, каква е формула, ако има някаква? Те са много със сигурност. Формулата е индивидуална за всеки. Според мен това е баланса между социалните контакти, между добрите приятели, между силната семейна среда, между работа, която ти носи вдъхновение, работа, която осмисля ежедневието. Тя не е такава, която просто трябва да свършиш, за да спечелиш. Свободно време, което сам да можеш да организираш и да разполагаш с... То стана голяма идилия, това Симотите, как и да се казва, всеки Да, има ежедневно неща, които безспорно всеки може да направи, но ако открие веднъж, че го правят по-щастливи, безспорно трябва да ги прави много. И много яйца и бекон. И много яйца и бекон. The English secret to happiness. Английската тайна към щастието. Яйца и бекон. Добре. Кажете ни нещо, доматите полезни ли са? Добре, а защо според теб сме толкова нещастни и се смятаме за толкова нещастни? Много любопитно е този петък. Ние ще обявим резултати, може би го казвам за първи път при вас, от едно национално социологическо изследване, което направихме за щастието. И там зададохме въпроси, свързани с нивата на щастие на българите. Резултатите ще бъдат обявени в петък, но аз мога да отворя една голяма скоба, че интересен резултат от изследването е, че българите не споделят щастието си. Когато са щастливи, те не го казват, защото това може да предизвика злоба от другите, завист, не го споделят от суеверие. Така че един огромен процент от българите, много по-голям, са много щастливи, но не го разказват. Дори, може би не много, но дори
щастливи, те не показват щастието си, за да не предизвика тази завист, да не предизвикат някаква негативна реакция. Така че нека показваме по-често щастието. Да, наистина, и предвид, че със сигурност е заразно, както ти каза, всички бихме могли да станем с една идея по-щастливи. Благодаря ви, че бяхте с нас.